Навън и да му остави голяма хубава дупка. Ето ги. Чудесна идея. Кажи, Шуаз, щом са толкова опасни, може би, не знам, трябва да надпишеш буркана. Да намерих маркера с етикет. А ти потърси ли го? Не. Ела, ще го намерим. Предизвиквате ме да помогна? Не! Ей, Яспър, течността около тези яйца е силно токсична. Трябва да си измиеш ръцете. Предизвикваш ли ме да си измия ръцете? Какво? Добре, ще го направя. Ти си лъжва. Предизвикваш ме да си мия ръцете. Толкова си лош. Но аз не ме... Ела! Какво? Битката с Вася Борисов ме кара да съм глупавият глад. Да не е мотив. И аз съм така. В момента съм испанската дума за глад. Или испанската дума за храна. Мога буквално да изям цял възрастен испанец в момента. Чакай. Това да не са личита. Мисля, че е личи. Този код, който се яде, се повтаряш личи. Сега мога да изям цял. Да изплюскам целия този шокал. Еднаква се личи. Докато ти ми кажеш, за което не е личи. Гладен съм, за това ще я личи. Чакай, какво? Това е лоша идея. Защо? Защото така. Дори не знаеш колко съм добър да хващам храна с уста. И аз съм много добър да хващам храна. Аз вероятно съм малко по-добър. Казваш по-добър всичко и винаги грешиш. Да пробвам. Искаш ли? Добре. Давай, готов съм. Давай. Добре, моя грешка. Няма. Има много личита. Произнася се личи. Не съм съгласен личита. Хубава игра. Заповядай. Често мисля, че сме по-добри. Очаквах да хванем едното сега. Да, това е последното. Нека се поставя. Добре, аз съм готов. Усещам го. Не обреква и хвърляне. Моето хвърляне е златото. Вие какво правите? Тико, Шарлот, сега ще хвана личито. Произнася се личи. Заради вас пропуснах. Добре го хвърлих. Добре. Какво? Ако беше изял това, Аз вече не те слушам. Няма 5 секунди. О, забравям колко мрази личи. Аз също те са гадни. Това не е личи. Не прочетохте ли надписа, който не сложих на буркана? Какво е личи? Пишете долу в коментарите. Това са извънземни яйца. И аз това чух. Според човек, ако изядеш едно, то ще расте и ще се излюби в стомаха ти. Да не забременях си извънземно бебе. Няма да сме сигурни още няколко дни. Сега сме сигурни. И си бременен. Поздравления! Ура! Просто ми се случи, трябваше ми работа. И после един неуясним супергерой мене, за да му бъда помощник. А сега надуваме балончета и се борим с лошите. Опасният гений. С участието на Чейс Норман, Купър Бартнс, Шон Райан Фокс, Риал Дамс, Ела Андерсън, Майкъл Ди Койн. Кажи го. Послушай ми! Не искам това нещо в мен. Не спира да ми ритаме хора, пишкам на всеки 5 минути и вече ми писна. Успокой се, минаха само няколко дни. Извинявай, ти бил ли си бременен? Не. Тогава не казвай на бременен да се успокои. Съжалявам.